Alo? Alo? Da! Аз съм Рифо. Къв си ти? Рифо. Е, къде го издави път файна ти? Ай, няма, аз съм чужденец. От къде си, бе? От Палестина. Палестина? Да. Абе, ти вчера слуша ли радиото? Да. Вчера имаше телемон с Господ, не знам дали си слушал. Да, слушах. Утре ще прем телемон с пророка Мохамед. Екстра! Търси му адреса къде е в момента, като го намерим, ще го пуснем по радиото и него. Днес на работа. Тук върти един човек, чините върти, вика не мога го намерим къде е. Вика да не е под земята, викам не знам. Ще правим подземен мост, значи. Да. Дай да кажем какво. Ще режем? Не. Да, режем. Ще режем е телемоста, ясно. Да, кажи отговора сега. Значи 2560. А, ти от кога си в България? От 14 години. Я кажи на палестински нещо, я кажи нещо тук. На палестински, салам алейкум. Е, салам алейкум, я чуй тук кой сега ще ти кажа нещо. Салам алейкум, кефалек поеш, махи, хамдурла. Хамдурла, а така. Кефалек харуф. Аз вижи, че не знаеш палестински, тук моят човек повече знае от тебе. А, левийски малко знам, не толкова много. Ааа, видели какви хора им тук, ма кажи я тук, ето, кажи сега на човека. Ето му, този микрофон бе, че спокойно, е. Така е. Я, кажи. Салам алейкум. Мога да кажа, да? Нема. Ай, че не мога пуснем таковата. Нема проблеми. Всичко шест. Добре, айде, алейкум салам. Алейкум салам, а така. А, какво се казва? Махрам. Марсалам. А, така, 868-0098. Това е, тук имаме интернационална... Такова, като националното радио на редакция за предавания с чужбината. Ало? Ало. Опа. Как съм аз? Алиса. Казвай, Алиса. Може ли пак да кажа? Ма може бе, всичко може стига да има с кого, казвай. 1500. Не. Бой Цънков Лайв, горещата станция на София. 93.9 FM. А така. Я да ви на кой ще бъде следващи, ало? Ало? Оу. Еми около 1500 пъти е пъти. Ах, 1500 пъти. Ти ми щупи на средията ти га, не е толкова. Не казвам нещо друго, че баш как съм простак. Трябва поздравим специално на наша голяма приятелка, специално за цъвши има сега след малко една песен. Кой е сега на линията, ало? Ах, това бе нещо, тук нещо телефона прекъснеш, нещо изкърца с това разираш. Липсваха ми ти обаждания, бе. Ало? Ало, Боби? Да. Искам да питам нещо. Да не питаш? Какво? И са награди. Наградите са подсигурени от една много голема марка. Аз казах преди малко, след малко пак ще кажа. Абе, аз това върху момента, ти си горе-долу. Не знам дали да мисля. Е, каквато е марката, такива са наградите са. Това не е правим скрита реклама, са, моля ти се. Добре, даде, примерно някъде 2000 и не знам колко. Ти къде ме слушаш така прекъсва телефона, а? Нищо не чувам сега. Нищо не чувам. Малко пенци съм с Симона. Аха! Сериозно обмислям аз нещата, ама... Еми, айде, ладе, ние те чакаме! Не, моля, аз съм срамежлив, не мога, много съм срамежлив аз, благодаря ти. Живи и здрави, да вика ни човек. Сега ще пуснем нещо ултра, мега, яко, горещо и така нататък. Веднага след това ще продължиме. А обратно на 93.9 очаквайте отново да стартираме. С тази загадка, значи колко пъти сме пуснали точно това парче Макарена. Знаете, че редовно го въртиме. Който успее да ни каже точно колко пъти сме го пуснали, ще получи 4 награди. След малко ще чуете от кого са подсигурени наградите. Сега пускаме нещо много, яко и много, много, много. Точно сега!